Да бъдеш болногледач не е лесно, затова е важно да изберете правилната агенция. Знаете ли защо хиляди хора се доверяват на компанията Атена по пътя си към грижите? Атена предлага заплати, които значително надвишават пазарния стандарт. Увеличаваме ги поне 2 пъти годишно и предлагаме допълнителни бонуси. Денят за изплащане е 5-я ден на всеки месец. Вашата заплата не е единственият ви източник на доходи. Помогнете на приятелите си да си намерят работа при нас и получете бонус за препоръка, като ни помогнете да растем и си осигурите още по-бързо увеличение на заплатата. Имаме най-подробните описания на работните позиции. Не само, че ще знаете всичко за пациента, задълженията и настаняването, но и ще получите подробен дневен план още преди пристигането си. От стотици работни оферти избирате тази, която ви подхожда най-много. Имаме също специализиран транспортен отдел, който ще осигури гладкото протичане на пътуването. Ще бъдем на разположение за вас 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Оставете администрацията на нас. От създаването на автобиографии до правни документи ще се погрижим за всичко, за да можете да се съсредоточите върху това, което е наистина важно – предоставянето на изключителна грижа. Изберете Атена и бъдете успешни като болногледач. Присъединете се към нас още днес и почувствайте разликата, която може да донесе подкрепящ партньор във вашата кариера.